А вие защо като правителство не отворихте досиетата, като управление и не направихте така приватизацията, че да не бъде накрая в ръцете на децата на Луканов? Това е най-тежкият въпрос. Това е въпросът, който всъщност държи СДС в момента на 2%, господин президент. И никога няма да получите реабилитация, ако не отговорите на тези въпроси. Аз мисля, че това беше голямата грешка, която допуснахме. Това не го крия и нямам нужда от никакво напомнение, разбира се. Защото увлечени в драматизма около отваряне на досиетата, аз и до сега всъщност мисля, че този драматизъм беше поддържан изкуствено. През годините. Трябваше да се внуши, че с отварянето на досиетата ще се сложи край на последиците от комунистическия режим. И че оттам нататък ще тръгнем на чисто. Моето виждане винаги е било, че отварянето на досиетата е само една 10-20 част от разобличаването на комунистическия режим. Отваряме досиетата на едни хора, които са анонимни, обществото знае, да речем 10% от тях, това е нищо. Винаги исках и настоявах, от това време говоря, докато бях президент, да се каже истината за той, кой дърпа конците с досиетата. Кои са генералите и висшата клика в Държавна сигурност, която определя тази политика на репресиране на българските граждани? Да, но не се каза. Ако се беше казало, а и затова не се каза, щеше да се разбере, че същите фамилни имена, които тогава са дирижирали този процес на репресии на най-високо ниво, говоря, ниво политбюро, ниво висши шефове на Държавна сигурност, същите тези имена ще видите днес сред хората, които контролират икономическите процеси, медийните процеси, общественото мнение. Затова в България това не се каза и това е процес, който протече по абсолютно същия начин и в Източна Европа. Не говоря за Русия, която е отделен казус. Не протече по този начин. В Западна, в Източна Германия, в Полша протече по различен начин. Какво си криеше зад репликата "Иване, кажи си"? Ето, вие искате тогава да кажете нещо... Това е един въпрос, който сме го изчистили. Отдавна това се криеше. Горе-долу това се криеше. Корупцията е държавна сигурност. Горе-долу това се криеше. Не става въпрос даже за корупцията, става въпрос по-скоро за приватизацията. Това се криеше. По Лукановски. Това са неща, които, пак казвам, днес не би трябвало да се разглеждат по друг начин, освен като основа за изводи за това какво трябва да се направи за напред. Този период го пропуснахме. Въпросът е как във времето да се ограничат максимално тези последици. Какво възмездие? За какво възмездие можем да говорим, като пак ви казвам, този тип хора в голяма степен контролират процесите на днешното развитие в България, за съжаление. Това беше грешката, която допуснахме.